Тодоров, Асоциацията на земеделските производители в България отбелязва 10 години от своето съществуване. Много или малко са те? Какво успяхте да постигнете за това време? Вие самият сте от създаването и до сега в организацията. Аз смятам, че 10 години са твърде малко, за да правим каквито и да било равносметки, да казваме гръмки слова. Когато аз станах председател преди 10 години, година след това бях поканен на честването на 100 годишнината на Немския селски съюз. И тогава разбрах как хората се радват на значително по-малки успехи от това, което ние разбираме за успехи. И виждам как времето, когато говорим за един такъв бизнес като земеделието, който всъщност не само, че бизнес ми е една изключително голяма перспектива за света като цяло, не, 10 години са нищо. Трябва да се работи упорито в годините и да се дава максималното, така че да направим наистина земеделие за поколенията, и ние затова и променихме слогана на нашата асоциация и почнахме да говорим точно в тази посока. Кажете, за тези 10 години, през вашия поглед, по какъв начин се промени българското земеделие? Честно казано, българското земеделие се промени доста според мене, но всъщност много се промениха българските земеделски производители. Те станаха изключително компетентни хора. Те се научиха да се интересуват, да четат, да се информират. Когато ние създадохме асоциацията, първата цел на асоциацията от записаните цели в устава беше да информира своите членове. Честно казано, тази първа цел на асоциацията ни и до сега естествено гоним, но хората станаха все по-информирани, дали във връзка с новите технологии, във връзка с развитието на обществото като цяло, или те просто станаха по-любознателни и се интересуват повече, аз не мога да кажа, но всъщност сигурното е, че се промениха много.